най-интересното напоследък е, че точно нашите ученици, които учат в най-точните науки, математиците, се насочват към музиката. Като цяло ми беше просто много интересно практическата част, защото никога не бях правила нещо такова. Преди да дойда бях малко скептичен, не мислех, че ще ми хареса толкова в интерес на истината. Мислех, че ще е просто съвсем стандартни инструменти, но след това ужасно много ми хареса самото нещо, доста интересни и различни инструменти имаше. Много готино стана, като всички почнахме да свирим нещо и да изгубим една цяло парче, да кажем някаква полиритмия, както казаха. Мисля, че ще има много добър ефект, положителен върху цялата ни общност. Затова съм винаги така приветстваща подобни мероприятия. И ще забързаме! One banana, two... Груповите задачи, които имахме, ритмите, които правихме, като цяло, когато всички имахме различни задачи и трябваше да съставим едно общо произведение, това ми беше много интересно и много забавно. И сега се чувствам уникално, доста зареден и честно казвам, в момента имам огромно желание да отида в репетиционната си да свиря, просто всякакви такива събития ми дават огромна мотивация да свиря. Много ми хареса, интересно е. Интересно откъде произлизат тези инструменти, нали, каква е историята им, нали, и като цяло, нали, как се случват нещата. Всички знаем, че ритъм на музиката тя идва от душата, от сърцето на всеки един от нас. Да. И т.е. това е връзката, която по различен начин ще обогати всеки един от нашите ученици. Има място. Има място. Всичко свързано с допир, с нещо, което е различно от новите технологии, би ги върнало към себе си, към връзката, към ритъма. И бих си взел такова нещо в нас, да дъня.